Ще ви убия. Ще да падам! Не! Не трябваше да падам! Не трябваше да падам! Не трябваше да падам! Уй! Къде сме? Тук ли сме? Тук ли сме? Да, тук сме! Гона го! Гона го! Welcome to нещо си байят. Нямам патрони! Сега как да се бия, бе? Без патрони ли? С мачете ли да се бия? Ела. Между сега сетих още една програма. Коя? Бандикам. Коя е тази? Чакай, тя безплатно ли? Защото мисля, че Хемо снима с нея. Убих някой. Убих някой с ножка. Това беше добре. Умряха двама от мен. Аз съм много добър бил, бе! Ето аз се връщам, отивам до туалетната. Окей. Аз съм най-добрия. Добре. Тук съм. Добре, аз съм най-добрия на тази игра. Аз тук убих 5 на CSGO 1.6. Аз тук убих 3 в една игра. И мисля, че снимам с фрапса. И ако снимам хора, извинете. Нашия хедшот и го убиха.